По атрактивен начин клуб «Зелено бъдеще» към природен парк Врачански Балкан популяризира прилепите като непознат биологичен вид. Първи видяха спектакъла «Приказка за прилепите» възпитаниците на детска градина Българче във Враца. Прилепите са крилати мишки, които са много полезни за природата и растенията, защото унищожават вредните насекоми. Това научиха децата от приказката за добрия и лошия цар, за злата вещица и добрата старица. Всеки прилеп тежи едва 20 грама, но дневно изяжда двойно повече вредители и така спасява зеленчуковите и овощните градини. Ще говорим за прилепчетата. Кой виждал прилепче? Прилепите изяздат насекомите и помагат на зеленчуците. След представлението малчуганите от детската градина продължиха екообучението си с игри и рисуване. Враца като един наистина прилепен регион, в който има около 22 вида прилепи от 35, които има в Европа, ние сме задължени да ги опазиме и да запознаем хората с тяхната роля. Учениците от клуб «Зелено бъдеще» ще продължат да показват своята приказка във всички детски градини и училища. А за Световния ден на прилепите обещават грандиозно шоу с почти истински гигантски летящи мишки.